Разкази от Йордан Йовков. Стари хора. Защо в такво хубаво време, мислеше си дядо Васил, седнал на вратата на кръчмата си, когато човек, слава Богу, е добре и е здрав и му е леко, отведнъж, без да има защо, ще се свие сърцето му и ще му стане мъчно. Нагоре из баира, една над друга се редуха къщите на селото. В градините още нямаше зеленина, но земята беше изпръхнала и топла. Овошките цъфнали, бели отгоре додолу. Приятна топлина се разливаше из въздуха. Една пчела забръмча пред вратата, но се повърна. Светна на слънце и се изгуби. Лястовички хвърчаха ниско над водата и изведнъж, като стрели, литваха нагоре. По края на селото и с овчарските кошари блееха агнета. Погледът на дяда Василя се връща по-наблизо и се спира в двора на Митя Арнаутина. Тук срещу кръчмата. Там, между другите овошки, имаше един нар. И той беше цъфнал. Чудно дърво е нарът, каза се дядо Васил. Дърво, като всяко дърво, а цъфти като цвети. Като че са навързали по него червени панделки. Също такива купринени червени панделки, каквито той продаваше на селските момичета. Или сякаш някой е взел френче и го е набол тук, там, сред листата. Червени цветове, светнали на слънцето като кръв, като рана. Дядо Васил усеща, че сърцето му пак се свива. Още малко и той ще разбере, защо му става мъчно. Но той не иска да разваля спокойствието си. Не иска да чопли стари рани. Погледът му отново се отмести към къщите насреща. Минава на цъфналите овошки, слиза към зелените върби подола и най-после се спира отново в двора на Митя Арнаутина. Греят на слънце червените като кръв цветове на нара. Она е черна, лоша мисъл пак се присламчва в ума на дяда Василя. Той иска да я отпъди. Тя пак иде. Също като натрапчива муха, която колкото повече я пъдиш, толкова с повече иска да касне на носа ти. Дядо Васил разкършва ръце, прозява се високо. Иска да се залиса, иска да мисли за друго. Снема калпака си и го слага на коленете си. Въз челото му падат посивели с пластени коси. Към темито му се вижда голяма, колкото яйце буца. Той туре калпака си, става, отива до тизгяха, като че има работа, връща се и пак сяда до вратата. Повече не гледа към селото насреща, а се заглежда в земята. Единственият човек, който беше прекрачил прага на кръчмата му тази сутрин, беше дядо Давид Кьосето. Но дядо Васил го имаше за лукав човек и присмекулник. Не го обичаше и след като беше турил кафето отпреди му, забрави сякаш за него. А Давид не снемаше хитрите си засмени очи от дядо Василя. Гледаше го какво прави, виждаше, че е неспокоен и се мислеше. Дали не го е заела пак крастата му? Дали не е дошъл часът му? Давид искаше да каже, дали не беше дошло времето на дяда Василя да се напие. Защото той е инак добър и кротък човек. Веднъж или дваш в месеца се напиваше по един особен начин. Не викаше, не лудуваше, не казваше лоша дума никому. Но в последна степен на пиянството си той изгубваше способността да говори. Не разбираше какво му приказват, не познаваше хората. Една щастлива усмивка се явяваше на лицето му отведнъж, както се случваше, гологлав, по ръкави, излизаше от кръчмата, без да иска да знае какво ще стане с нея и тръгваше да ходи из полето. Най-често той отиваше към чефлика на Манолаки. Чефлика край границата, както му казваха. Отиваше до там, връщаше се и пак отиваше. Вървеше не из пътя, а пряко през поляните. По слънцето, усмихнат, залисан в себе си и нещо непрекъснато бръмчеше около него като бръмбър. Дядо Васил си пееше нещо. От много години насам той живееше сам с жена си баба Въла. Един син му бяха убили във войната. Една дъщеря му се беше поминала като млада булка. Остана му един син,
за когото казваше, че бил началник на банка в един далечен град. И кой знае защо тоя му син не идваше да го споходи. Вкъщи баба Въла показваше на гости фотографиите, които синът изпращаше. Най-напред като годеник с годиницата си, после като младоженец с млада булка, прибулена с бяло було и с голяма китка цвети в ръце. Фотографиите от година на година се увеличаваха. Явиха се на тях едно, две и три деца. А синът вече не си дохождаше. Тогава с баба Въла, която до сега беше приказвала само за живия си син, за да задуши скръпта си за умрелите, намразваше като смъртен враг снаха си. Тази безсърдечна чужда жена, която беше отнела сина й, както смъртта беше отнела другите й деца. По цели дни тя вече не излизаше от къщи. Ставаше като болна. Не ядеше, не спеше. И нямаше вече сълзи да плаче. Само седеше, поклащаше глава и гледаше в една точка, като че виждаше нещо. Виждаше сина си Радуша, когато убиха в чужда земя, и Яна, която, като че от други свят, гледаше към нея и се усмихваше. Хубава и румена, каквато беше като млада булка. Ето какво, бързо като светкавица, беше минал през ума на дяда Василя, когато гледаше червените като кръв цветове на нара. Защото, колкото и да се мъчи, той не можа да отпъди тази мисъл. От сега нататък той взе да мисли за баба Въла, която беше излязла от къщи и още не беше се върнала. Отиваше често до задната врата на кръчмата, отваряше я и поглеждаше към къщи. Докато държеше вратата отворена, чуваше се да квичи на двора една свиня. Дядо Васил усядаше пак на столчето си до вратата, но по всичко изглеждаше, че е много неспокоен. «Какво има, дядо Василе? Какво се ядосваш?» попита го Давид. «Бабата я няма. Свинята квичи. Няма кой да я нахрани. Жените, като идат нейде, забравят се. Не мислят да се връщат». Давид се плати и като се оглеждаше старецът с лукави... и като все оглеждаше старецът с лукавите си очи, излезе и си отиде. Дядо Васил остана сам. Неговата кръчма малко работеше. Селените се трупаха повече при Филипа. Там се приказваше за политика, там се редяха селските работи, там свиреха гайди, там понякога се биеха. При дяда Василя дохождаха само някои от по-старите селени. Той беше стар и тежко прислужваше. Смееха му се, че ако направи едно кафе, се ще изпусне в него някой въглен, а виното му, докато го продадеше, се вкисваше. Той продаваше и манифактура, и актарски стоки, но и тази му търговия не вървеше дип добре. По едно време дядо Васил не чуваше вече свинята да квичи. Вкъщи нещо се обори. Той разбра, че баба Въла си е дошла. Завъртя ключа на кръчмата, както често правише, и се отиде. Като влезе в собата, към него се обърна с бръчкано лице и замислени очи баба Въла. В ръката се държеше вощиница. Току-що беше запалила кандилото. «Да забравя, че днес било празник», рече тя. «И с всички си ум отидохме да копаем». «Какво? Да копаете?» «Къмичката, до бустаните. Нали, рекохме да сеем боб там. Бях казал на Петровица и на Гунчовата Неда да дойдат да ми помогнат. Една лиха място е. Е? Дошли тази сутрин, да идем, казват баба Въл, да прикопаем нивата. Да идем, хич не ми дойде на ум, че е било празник. И знаеш ли какво стана?» Баба Въл огаси пощеницата. Изглеждаше смутена и оплашена. «Какво стана?» попита дядо Васил. «Отидохме на нивата и взехме да копаем. Тогас чах се сетих, че е празник. Да се вървим, рекох, грехота е. Пък Петровица, тя нали много знае, няма нищо, кай баба Въло. Кой ти гледа сега празник и взе да разправи, че не знам в кое село, в нивите, излязал един стар човек. Повикал едно момче и му казал да му донесе хляб.
Момчето донесло хляб и старецът, като го разчупил, вътре в хляба се показало кръв. Старецът рекал, тази година ще има голям берекет, ама ще има и война. И се изгубил. Бабини деветини, каза дядо Васил. Их ти пък, ти все не вярваш. Чакай да видиш какво стана. Какво стана? Аз пък казах да се вървим. Грехота е. А Петровица не е стой. Аз съм останала без ръце, ама копаем. Изведнъж, като се обърнахме, един стар човек с голяма бяла брада, такъв един, като че е слязал от някоя икона, гледа ни, гледа, поклати глава и рече. Не е хубаво, дето работите в празник. Не е хубаво. Е, ами ви? Неда и Петровица грабнаха мутиките и към село. И аз подири им. Откъсаха ми се краката. Като додохме до село и се обърнахме, човека го няма. Бабини деветини, повтори дядо Васил. Баба Вала ни каза нищо. Тя беше седнала на одера, скръстила беше ръце и гледаше пред себе си. След малко сглух, отпаднал глас, тя каза. Отеве, като се помислих, доде ми на ум, че една година на същата тази нива бях завела Радуша. На 6 годинки беше. Обори се на един трън. Да го боля кръкът цяло лято. Кандилото пред иконата зацвъртя. Баба Вала помълча малко и каза. Нощес спък съм сънувала Янка. Иди си от училище, мъничка, зачервена и плаче. Мамо, вика, щупих си плочата. Дядо Васил погледна през прозореца, па се разсърди. Ех, бабо, ех, и Радуш, и Яна, когато ги прибра Господ, бяха големи, а ти все като деца ги споменуваш. Остави сега. Което е станало, не се връща. Я стани. Стани, приготви нещо за ядене, че обед приближава. Хайде. Той излезе без да се обърне и без да я погледне. Дойде в кръчмата, седна пак до вратата, но не стоя много и се върна пак в къщи. Намери баба Вала по-объркана и по-оплашена. Знаеш ли, че онзи човек дохожда? Каза тя. Поиска ми нещо и аз му дадох новата ти антирия. Вълнената. Дядо Васил гледаше и мълчеше. Виждаше я как трепери, как очите увлажнели, горят. Искаше да й каже, че се лъжи, че само едно време Господ е слизал на земята и е ходил между хората, а не сега. Сега Господ няма. Той човек, дето е дохождал и дето са го спрели на нивата, е бил някой просек или някой шарлатанин. Някой влашки циганин ще е бил, помисли си той, като си спомни, че цигани като нари бяха минали през село. Всичко това дядо Васил си го помисли, но не каза нищо. И като видя, че баба Вала е разбъркала съндъка и е наизвадила неща, които тя вадеше само за да плаче над тях, той пак и се изкара. Хайде стига! Прибери съндъка! Ти като почнеш, няма съвършване. Хайде! Нали ти казах? Направи нещо за ядене. Обяд дойде. И да покаже, че е сърдит, той се излезе. Като минаваше покрай прозореца, той чу нещо и се спря. Баба Вала плачеше. Плачеше високо, като че пееше. Дядо Васил дойде до вратата на кръчмата и пак се услуша. Не се чуваше нищо. Но той, като че видя пред себе си лицето и очите на баба Вала. Нещо се подигна в гърдите му. Той стисна очи и цял се разтърси, като че се разтрепера. Миг, два само. Толкова беше неговия плач. Когато отвори очи, те бяха насълзени и клепачите му зачервени. Влезе в кръчмата, дойде на тизгяха, наля се една ракия, след той още една. И седна пак на столчето си до вратата. Градините с цъфналите овошки бяха пак пред него, но той не ги гледаше. И не се питаше вече на какво приличат червените цветове на нара. Всичко, което беше вън от него, го виждаше. Ставаше често, наливаше се ракия и пиеше.
Малко по малко той се оживи. Развесели се, лицето му се проясни, светна, но очите му се оставаха насълзени. Едно време той обичаше да ходи на черква. Знаеше черковния ред, черковните песни. И сега, като стоеше зад тезгяха или ходеше из кръчмата, той пееше. Ангел вопияше, благодатни, чиста е дево, радуй се. И пак ги реко, радуй се, твой син воскресе, тридневен от гроба. Мислеше си нещо, но без ред, без връзка. Спомнеше се за Радуша, за Яна, за живия си син, но най-често като че виждаше пред себе си баба Въла. Виждаше измъченото й, прибледняло лице на светица, на мъченица. Тогава той издигаше гласа си и пееше. Чиста е девел, радуй се! И пак е реко, радуй се! Твой син воскресе, тридневен от гроба. Неговото пиянство минаваше през едни и същи песни. След веселието у него настъпи някакво вцепеняване, някаква забрава. Лицето му доби блаженно и щастливо изражение. Очите му, все тъй влажни и насълзени, не виждаха никого, не познаваха никого. И пак се пееше, но само той си мислеше, че пее. Мънкаше нещо, без думи, неразбрано, като че около него бръмчеше бръмбър. По обяд, по най-силното слънце, той излезе от кръчмата. Гологлав, с голямата буца на темето си, с бяла, небръсната скоро брада, с черни вежди, като на ерменец. Ризата на кръста му беше изхръкнала и се надула, както винаги беше, по ръкави. Излезе и пое пътя към къра. Баба Въла го видя на вратата на кръчмата, когато беше вече далеч. Тя не го повика. Нямаше и да се върне. А седна зад изгяха на место него, с кръсти ръце и се замисли. А дядо Васил излизаше вече от село. Там той срещна Давид Кьосето, но не го погледна и не го позна. Вървеше си усмихнат, блажен и като че някаква тетива бръмчеше около него. Пееше си пак, ангел вопияше.